Здравейте, аз съм на ББГ и днес започваме нова поредица, тя се казва Don't Dice. Сега направих света. Първо да взема малко дърво. Печелих achievement. Както така, сега направих и започваме оцеляването. Кой е станал тука? Не го разбрах. Клиповете може да са големи, не знам. Но ще продължават. Спечелих още един achievement. Какво правя? Уф, че ще ми трябва още. И абонирайте се за мен. Чудя се какво да кажа направо. Да вземем крафтинга. Още малко дърва могат да ми потребват. Бяло дърво няма да взема. Сега мисля да си направя дупката. Първия ден ще живеем в дупка. Трябва да намерим позиция да направим легло. Като гледам тук няма нищо. Продължавам си да търся. Аз съм на остров. О, мале. Прасета. Вие ми спасявате живота. Те ще са ми за храна. Къде си направя дупката? Искам да я вътре някъде в гората. Какво е това? Не е било мина. Да взема камък. Къщата ми няма да бъде тук. Толкова ще ми стигне. Прасета. Де. О, колко хубаво намерих зайка. Престанахме първлял и... Да, тук ще бъде къщата ми. Първо да убия този зайк, че не го харесва, защото е черен. Не обичам черен зайца. Да си направим лопата. И кол. Това е добро. Защо винаги се мърдам така? Ще оставим този кол за сега тук. Една кирка.
2 кирки. Взехме ачивмент. Ще сложа тук дърт. Да, сега е по-добре. Да вземам крафтинга. Да го сложа вътре. Къде го сложа? Ей тук е. Ще направя печка, където да си изпека месото. Така ще се сложа. 7 кула. Той се пече. Аз какво да правя? Да се направя врата. Ще изяме да. Сега малък зайка. Има ли тук нещо, което ми трябва? Да, често. Да направим често. Един ще ми стигне. Още дърво да си събера. Още малко дърво. Зайче падна. Няма да те убивам, зайка. Ще те убия, когато простиш. Така ще е. Да изпечем това. Още един чест. Гледам да си направя ферма. Нещо като ферма. Зайчето ще ми я развали. Абонирайте се за мен и за Денис Майнкрафт БГ. Той е Денис Мъц БГ. Точно да. Сега. Следва да купая. Да намерим в повечко айрон. Да. И първи на айрон е тук.
когато им свършат точовете, ще се върнем назад. Кол. Вече май няма да има нужда да се върнем назад. Доста кол. Да направим точове. Да се продължим копането. Сега. Правил. Торч. И знаме нататък. Чакай. Не стана? Чудващо. Хайде, стана. Ето може да научите такива неща от мен. Един торч. Само 2 айрон. Толкова. Само един айрон меч. Връщам се с 2 айрон. Това е лоша. Станало е нощ. Да опечем това. И да купаем още малко. Да покупаем. Ще го правя така. Айде още малко айрон. Айрон. Само още малко. Кирката ми е на свършване. Да свърши. Айде, яла. Направих грешка. Един точ. Обратно към копаенето. Умредна ми от дърта. Защо точно тук има дърт? Ради дърт. Айрон. Това е добро. Най-после айрон. Има тук доста. Да, после може да се върнем отново. Пали сме доста. Поне така мисля. Паяк. Къщата ли? Не мога. Да, но не го искам тук. Къде ми е айрна? Да се пече. Още малко отивам да взема.
Защото ми трябва да изпека този айрон. Кога станах 3 левел? Трябва ли да се направи нещо? Каска или... Чакайте да малко да се затвори едно нещо. Да, затвори го. Не се... Заек, ти ли си? Затворих. Chestplate. 8 iron, т.е. chestplate. Вижте, сега сме по-силни. Това. Не това, да си го взема, това го оставям. Ще си направя каменни работи. Проектата ще се казва Don't Die. Тоест не умирай. Заекът мърда много. Какво си направя още? Още 2 кирки. Какви ачивментите само да проверя? Achievements. Да убием крава има. Да направим... Какво е? О, на мен ми се е преводяло така. Да спечелим още един, като направим това. Ето. Няма да правя сега. Няма да правя ферма. През нощта ще ми щупят. Още ще купая. Не знам, мисля това да е за клипа. Абонирайте се, малко още ще купая. Ще се пробвам късмета с купаенето. Още малко. Да си пробвам късмета още малко. Да, пробва си. И просто Майнкрафт ми казва остани. Не излизай от мен. Това ми казва Майнкрафт. Не съм читнал. Какво е това? Не знам дали ви го чухте, но сякаш мина влак в Майнкрафт. Не знам дали го чухте. На мен ми се чу така. Колко айрон? 16. Добър. Аз пък какво правя? Сега се върнем горе, да оставим айрона и ще спра клипа. Да, остана малко. Хайде. Оставяме да се пече. Оставяме и този кол. Абонирайте се за мен, аз бях Емра БГ.
И ще снимам още на тази поредица. На ден може да качвам един клип, ако мога. Това беше от мен. Абонирайте се отново и чао!